За мен Петър Хупчев е повече от приятел и повече от колега. И съжалявам, че не можах до сега да изкажа, че го подкрепям безрезервно и бих бил готов да ръкопляскам постоянно в това, докато успее да се пребори с този проблем. Колкото до всички тези неща, които се случват покрай спорта, покрай футбола, ние отдавна показахме като общество, че сме много съпричастни към това нещо, но и много отдавна показахме като менталитет и като държава, че не правим абсолютно нищо, за да предпазим хората, да насадиме менталитет в тях, в който да не ни се дава повод да правиме такива инициативи.